Как така само часове след опита за покушение на Байцлави, той успя да увеличи богатството си с 6852 роми и вдигна шансовете си да стане железничар? Днес ще ви разкажа историята на ромите от Монголската империя. Дръзкия милиардер президент, който просто не може да държи голият си. Пригответе се да чукнете Слави. В днешно време има игри за всичко. От топки симулатори до алкохол. По ето тази пътека минали 40 невероятни факта и местни хора разказват, че до ден днешен ги чуват в гората. Супер абонати, само тарикати. Пригответе се да прекараме над 1000 години в една наистина много страховита местност. Стигнахме до един момент, в който асфалта просто свърши и пътя натам е доста черен, но Стоян, собственикът на хижа, мъж, сега прехвърляме багажа и продължаваме нагоре. Колко километра е горе още? 275 милиона километра още нагоре отиваме и ще разпъваме. Слави! Часът е 11:25. Първата ни експедиция. Събираме работите на една жилетка, както сте видяли преди в другите серии. И тръгваме надолу. Въпросът е, че тук има нещо. Това клони ли се? Мечка. Да бе. Къде е спре? Спре. Кой спре? Мечки. Видя ли го това? Къде бе? Това мина точно между нас, човек. Има ли нещо там? Скала навътре има някакъв процеп. Човек, това отдолу всичко е някакво. И почвам да бегам, бате! Прибираме я. Ще пробваме ли радиото? Айде. В това радио винаги ме много търсне къде да включа. Колко души сте? 275 милиона. Искаш ли да ни кажеш нещо? 10% отстъпка. Какво се е случило тук? Разцъка Майнкрафт. От Слави ли си убит? Какво казвам? Да, сега ще задам много гаден въпрос, сигурен си. Има ли как да се покажеш? Аз даже сега... Оп. Чакай, сега се опитам да фокусирам и аз. Еми повече от това няма как да го светнем, трябва да го светнем с нещо с прожектор. Оле, мале. А това видимо не мога да го зумна повече. Готов съм. Пускам. Слави? Тази камера няма да я вземем, защото в тая пропаст просто не знам как ще я нося. Имаме да събереме факлите и лека по лека да стягаме факлите, че сме се разпиштолили. Всякъде на мах стана. Гей двойка през нощта. Направо. Така че аз предлагам да действаме. Така, камера едно е. Позаписала някакви неща на лагера. Супер абонати! 10% отстъпка. Слави? Чукам мъж. Само тарикати. И сега трябва да скокнем единствено за контакт с мъж. Добре, трябва да направим още контакт с мъж. Товарим ги, стягаме и тръгваме към хижата. Чукам мъж. Скъпи приятели, пристигнахме обратно на хижата. Чукам мъж. Сега ще закусим. Казах, че сме приготвили бисквити с уси. Съм много мил от тях. Това е за днешния епизод. Наистина, нас ни държа. Чао от нас. Ако все още не сте абонирани за канала, натиснете го вече този бутон, защото направо ми писна да го повтарям това нещо във всеки клип. Също хъпнете камбанката, за да ви известява, когато кача нещо ново. Промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги са тук и тук и тук.
А ако случайно искате да разберете за най-големите мистерии, свързани с България, или пък и тук, България, или пък България,